8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тя е болна от тумор на мозъка. Искам да й помогна. И ще направя 4 часа коремни преси в помощ на нея. Как това, че ти правиш коремни преси, ще активира хората да помогнат на... Като правя коремни преси, мисля, че ще помогнат по този начин. Хем на мен ми помагат, като ме виждат и на нея най-много. Колко време са готови за коремните преси? Около 3 месеца, горе до 4. А смяташ ли, че ще успееш да издържиш толкова време? Да. Все пак това не са малко 4 часа. Не знам, че ще издържа. Най-вече като гледам братите, кой като правят благотворителни цели. Никола Денис започна да занимава с плуване преди 4 години, дойде при мен. Натрупа доста опит така, ходи на състезания в Москва в 2018 година, да спечели второ място, което му донесе още по-голяма къс, нали, и за плуването и въобще като цяло. А самата кауза, която е, нали, намисъл в момента да прави с 4 часа коремни преси, явно се е заразил от нас и преди всичко от братя Цветкови, нали, където те правят кауза след кауза и помагат на нуждаещи се. Той чрез нас се е заразил той, чрез него се заразят други млади хора и така ще продължат нещата, надявам се. Доброто винаги ще го има.